Добър вечер, приятели на футбола. Здравейте всички онези зрители на Нова телевизия, които обичате Левски. Тази велика игра и поредния български опит да влезем в групите на Шампионската лига. На 26 юли 2006 година, пряко по Нова телевизия от стадион Георги Аспарухов в столицата, започваме да следим похода на сините в Европа. Специално за този камерунец с номер 17 трябва да внимава отбора на Левски, защото за него информацията, че е добър футболист. Сега обаче нашия Бабангида в този момент показва защо беше голмайстор на Левски в Европа за миналия полусезон. 20-та минута от началото на двубоя. Футболистът с номер 28 след брилянтна атака на домакините остана сам срещу Батиашвили. Имаше време да се погледа, да се приготви, да се нагласи, да премисли откъде да я вкара. Ето виждате още веднъж атаката, при която Емил Ангел се откъсна от Байомо и с хубав шут с десния крак, вътрешен фаз покрай защитника с номер 15 и вратаря Батиашвили. Откри резултата. Още веднъж паса на Боримиров. Мисля, че Лидзе покриваше засадата в този момент. Ще видим още някои от гледните точки. Да, футболиста с номер 2, Чичвеяшвили по-скоро, покриваше засадата, когато Боримиров потърси в дълбочина Емил Ангелов. Отбора му да изглежда толкова добре. Сега обаче може да бъде огорчен. Дуспа! И това е чиста дуспа. Чиста дуспа. 400%. Не мога да разбера все още със сигурност какво е свирил. Правилно. Жълт картон за вратаря и дуспа. Най-опитния. С десния крак. Средна засилка. Уф! Чак не можахме да се зарадваме достатъчно. Браво! 2-0! Вратаря спаси се с крака, но все пак топката влезна. Даниел Боримиров и Левски повежда с 2-0. Ще видим тази дуспа все пак от някои от повторенията. От нормалната гледна точка ми се иска да видя къде отиде точно топката. Много важен момент. Сега може вече агитката в Приморско да отваря съвсем спокойно шампанското. От другата гледна точка ми се видя, че по-сериозно е закачил вратаря топката. Тя всъщност си влезе най-спокойно. В този момент, 10 секунди преди края, главният съдия, който получава в момента поздравление от Даниел Боримиров, австриецът Фриц Штухлих, за който можем да кажем, че си свърши работата, даде край на този матч. И така, сега един срещу друг двата отбора на стадион Локомотив в Тбилиси, тъй като стадиона на Сиони в град Болниси няма лиценз от Европейската футболна федерация. Се налага матча да се играе именно тук. Информацията ми е, че присъстват около 4-5 хиляди зрители, така че не може да се говори за някаква френетична подкрепа от страна на публиката за домакините, колкото и темпераментни да са те. Вагнер сега отново. Топката изпратена на посоки, но може и да достигне до футболиста Левски. Ще вкара ли Валери Домовчийски? Удари това 1-0 за Левски! Левски повежда на стадион Локомотив в Тбилиси. Грешка в защитата. Всичко започна от академичната намеса на Миро Иванов, който макар и паднал, успя по някакъв начин да продължи атаката. След това подаване към Валери Домовчийски и Левски повежда на стадион Локомотив в Тбилиси. Прекрасно изпълнение на Домовчийски. Невероятно хладнокръвно. Виждате как Бойомо се опитат да попречи на 20-годишният български нападател, но Валери беше просто безпощаден и изпраща топката в мрежата. Изключително важен гол, уважаеми зрители на Ринг ТВ, който отбеляза изключително важен гол в тази 15-та минута. Сега обаче трябва да се внимава много. Добре, Гошо Петков пласиран както трябва и стабилно успява да улови топката. Година беше един истински апотеоз на този отбор, който показва отлични качества. Прекрасна атака сега на сините. Живко Миланов иска топка, пропуска там Миро Иванов. Какво ще направи? Бардон, удар на Бардон! Топката минава над напречната града. Той има енергия. Включва се. Добро подаване към Емил Ангелов и това е 2-0. 2-0 за Левски в 91-та минута на срещата.
Много хубава атака на сините, започнала от Боримиров, преминала през Живко Миланов и точно извеждащо подаване. Между другото, тук заслугата е на Ангелов, защото той очевидно видя, че Живко Миланов се включва напред. Ето вижте, и стартира в тази ситуация. Не беше в засада, беше покрит от футболиста от ляво. Ако не се лъжа, това беше Рехвияшвили, точно така. И 2-0 за Левски. Добре, че сините отбелязаха още един гол. Най-малкото за леко повишаване на самочувствието. Левски не допусна никаква изненада при гостуването си в Тбилиси. И това е последният съдийски сигнал на съдията Селчук Деларък, който добре ръководи този матч. Левски победи на стадион Михаил Мески в Тбилиси, състава на грузинския шампион Сиони с 2-0. Същия резултат, който сините постигнаха и в София. Напомням ви, голмайстори Валери Домовчийски в 17-та минута и Емил Ангелов в първата от даденото 3-минутно продължение от съдията. Добър вечер, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Добре дошли на националния стадион Васил Левски. Тук тази вечер ще се изправят отборите на Левски и Киево в пряк двубой за влизане в Шампионската лига. Трети предварителен кръг на турнира. Последно препятствие за българския шампион преди влизането му в заветната Шампионска лига. Ще успее ли отборът на Станимир Стоилов, който през миналата си кампания в европейските клубни турнири, в турнира за Купата на УЕФА, стигна до четвъртфиналите, да подобри постижението си, влизайки в Шампионската лига, ще разберем до голяма степен точно тази вечер. Възможност пред Йовов за центрирането го и подаването в Домовчийски удар! И това е гол! Гол! Гол за Левски! 1-0 гол майстор Валери Домовчийски! Какво начало на матча? 8 минута, Левски вече води с 1-0! Голмайстор Валери Домовчийски! Прекрасно подаване на Вагнер към Йолов. Вижте подаването на Йолов. Каква асистенция! Просто сложи топката на левия крак на Валери Домовчийски. Страхотен пас на Йолов. Добър завършек на Домовчийски. Резултата вече открит. 1-0 за Левски. Концентрация. Емил Ангел влиза в наказателното поле и това ще бъде Дуспа! Дуспа за Левски! Дуспа за Левски в 85-та минута. Жълт картон за футболист на Киево. И в момента са насочени към него. Засилва се Седрик Бардон. Удар на Бардон и гол! 2-0 за Левски! Седрик Бардон реализира 11-метровия наказателен удар и прави резултата 2-0. Левски повежда с 2-0 срещу Киево. По-малко от 5 минути до края на редовното време на матча. Следният съдийски сигнал на първия матч от третия предварителен кръг между Левски и Киево. Ето го и него. Двубоя приключва, резултатът е 2-0 за Левски. Българският тим взима чудесен аванс преди реванша в Верона. 2 чисти гола на свой терен. Какво по-хубаво можем да искаме от първия матч между Левски и Киево? Следващите 90, може би и повече минути, да се надявам, че всичко ще се реши в редовното време. Левски може да стъпи в Шампионската лига. Начало на матча среща реванш от третия квалификационен кръг на Шампионската лига. Киево Левски. Припомняме ви сините с 2 чисти гола аванс от първия двубой на стадион Васил Левски. Беше блокиран Домовчийски, а сега дали Боримиров ще стигне? Не, Джунти го изпреварва. Но все пак продължава офанзивата на сините. Димитър Телкийски с топката. Удар на Димитър Телкийски и гол! 1-0 за Левски в 35-та минута. Димитър Телкийски! Димитър Телкийски 1-0 за Левски. Левски е в Шампионската лига, дами и господа. Да, казвам ви го. Трябва цели 4 гола да върнат домакините от Киево, ако искат да елиминират Левски. Това надали ще стане. Аз ви обещавам, че няма да стане. Златен гол на Димитър Телкийски. Малко сте превъзбуден. Моля да ми простите, но това беше блестящо изпълнение на Димитър Телкийски. Златен шампионски гол на Димитър Телкийски, който може би ще класира Левски в групите на Шампионската лига. След това продължително разбъркване след тази атака на Левски, когато Домовчийски бе париран, все пак сините запазиха
кълбото и се наслаждаваме сега на дивата радост на Димитър Телкийски. И отново атака за сините. Седрик Бардон с топката. Седрик Бардон от границата на наказателното поле. Удар и гол! 2-0 за Левски. Седрик Бардон още в втората минута, 47-та минута от началото на матча, втората минута на полувремето. Левски повежда с 2-0. Гол майстор Седрик Бардон. Левски вече е в Шампионската лига. Кой каквото ще да ви казва, но не могат домакините от Киево да направят чудото. Левски в Шампионската лига. Едва ли сме се мечтали за по-добро начало и на това второ полувреме. Отново удар извън границата на наказателното поле в десния ъгъл. Страхотно изпълнение на французи на Седрик Бардон. Левски повежда с 2-0. Общ резултат 4-0 между краката на Давиде Мандели. Промуши топката французинът. Левски вече е в лигата, дами и господа. Киево Левски 0-2. 4-0 общ резултат за сините. Наистина трябва да стане чудо. И с играта, която показва Левски, със сигурност не само ще влезе, но ще спечели. И във втория матч във Верона срещу Киево. Титник на Левски. Корен пред вратата на Георги Петков. Това вече обаче едва ли има някакво значение, защото след 48 минути игра 2-1 тук обаче. 2-1 при тази атака на Киево. Амаури, бразилецът Амаури с глава връща един гол за домакините. 1-2. Намалена е прената на сините в 48-та минута. По някакъв странен начин изразява своята радост Амаури, нищо чудно да чака и дете. Бе надскочен Томашич там. Мисля, че трябва, да. Томашич трябваше да се грижи за опазването на Амаури при този въздушен двубой. Никакъв шанс и за Георги Петков. 2-1 за Левски, само в рамките на 60 секунди паднаха тези два гола. Най-напред Седрик Бардон отбеляза за сините, после Амаури върна едно попадение все пак за Киево. И 3 август български отбор за първ път ще влезе в групите на Шампионската лига. Може би след този прях свободен удар ще го остави него Лусилио Батиста да бъде изпълнен с футболистите в Келоята. Ето го край на матча. В 97-та минута Лусилио Батиста даде този край, който ознаменува факта. Левски, български отбор за първ път влиза в Шампионската лига. На това станахте свидетели и вие, зрителите на Нова телевизия, и тези сини фенове в Верона, които пропътуваха това разстояние. Български отбор за пръв път е в Шампионската лига. При богатите, при най-големите, при тези, които правят футбола в Европа. Пак ви казвам, имена като Реал Мадрид, Барселона, Челси, Манчестър Юнайтед, Арсенал, със сигурност някои от тези отбори ще гастролира и тук на националния стадион Васил Левски. Един голям Левски видяхме снощи във Верона. Един Левски, който отказа италианците минута след минута на техния стадион. Истеричната публика замълча. Нервните футболисти се укротиха. Треньорът им, който шареше непрекъснато, накрая седна на резервната скамейка и гледаше тъжно към терена, където сините футболисти подаваха топката, а италианците гледаха.